огромно удоволствие казвам здравей на Мария Бонева, която е главният организатор на София Fashion Week 2024 и собственик на Cold Fashion. Какво е за теб етичната мода? Това е нещо, в което аз много вярвам и някакси, може би, виждането ни с Мартин Кантарели през годините винаги е било в най-различни аспекти и в момента, в който ми каза за нещата, които прави, дори днеска направихме нещо уникално. Ще покажем как всъщност устойчивата етична мода гори по съвсем различен начин и не замърсява така околната среда, както полиестерните изкуствени материи. Това хората на 29-ти ще го видят. Днеска ние заснехме на живо, че това е факт, защото е хубаво, когато говорим за нещо, да го подкрепим с факти. И тогава как беше, когато фактите говорят и боговете мълчат. Абсолютно. Доколко света ще се възползва от етичната мода според теб? Според мен голяма част от хората го правят леко лицемерно. Казват, да, правя го, но защото е модерно. Те дори не са го осъзнали. Дори много хора не знаят точно какво означава това, но смятам, че във времето, в социалните мрежи, в които има подходящи опинион лидери, като тебе, например, и като много хора като нас, които наистина трябва да даваме гласност, това лека по лека ще бъде едно израстване. То ще бъде като сега, не знам дали ви прави впечатление, младите хора все по-малко пушат. Или ако пушат, не пушат вредните цигари, с които се асоциират с родителите си. Така че мисля, че те в този един момент ще започнат да носят много повече етични, устойчиви дрехи, ще ползват материи, в които наистина ще има кръговрат, така наречената дори кръгова мода е нещо страхотно. Ние лично преди 2 години подкрепихме една кауза. Така или иначе има достатъчно избити животни. Има достатъчно норки, заради които се е наложило да има пълта. Защо трябва това да продължава, когато има достатъчно магазини с кръгова мода и ти можеш да си го купиш? Също правят и нашите партньори от Брандвил, които продават колекционерски чанти, които в един момент имат инвестиционна стойност. Тоест, мисля, че това нещо хората ще озрат за него. Вземем повод от думите ти. Известно е на всички, пък и ти като човек, който се занимава с мода от години. Цикличността на модата стана изключително бясна като целия ни живот, т.е. колекции се пускат на 3 месеца или почти на месец. Доколко това би помогнало, в смисъл, доколко кръговата мода би успяла да измести този изключителен кръговрат, който вместо да остане на есен, зима, пролет, лято, започна да се случва вече на месец, на 3 месеца. Много ти благодаря за въпроса. Аз също съм го приела като една лична мисия на Cold Fashion, защото това, че се занимавам с мода, аз съм от малко по-старото поколение, тази година дори става на 50 и смятам, че това е правилният начин, защото понякога бързата мода, освен че тя не е устойчива, ти много добре знаеш, че понякога се налага едно сако да го носиш, буквално 2 пъти след химическо чистене, то за нищо не става. Никога не можеш да замениш една хубава естествена вълна, естествени материи, нали, такива, каквито са полиестерите и всички останали дрехи. Наистина това е бързия начин да правиш бързи пари, да правиш бърза мода, нещата да бъдат за 3 дена. Но в крайна сметка аз мятам, че нито Dior, нито Chanel го правят. Тоест, ако ти искаш да си добър дизайнер, ти трябва да направиш устойчив продукт. Аз така малко хвърлих ръкавицата миналия ден в едно интервю и казах, че много често сме опреквани, че на нашите модни награди не даваме и не подкрепяме дизайнери, които буквално са дизайнери на 1 месец, защото купуват дрехи от сайтове, на които просто се слагат етикетите. Това се учи. Това е дизайн, мода, кроене, цветове, усещане за плътове, изкуство. Накрая имаш бизнес план. Тоест, не можеш ти да купиш нещо, да пренабиеш етикети, то да е как на времето имаше мекс на цената за един обяд и да го съпоставиш с това нещо. Мисля, че умните хора това ще го осъзнаят.